Добър ден на всички, то е добро утро. Пак сме тук при нашите приятели. И днеска се заемем с това да вдигнем първата оранжерия. Склада, как се вижда, е вдигнат. Ще направим видео за него. А сега ще вдигнем първите една-две. Колко оранжерии днеска? Две оранжерии, живот и здраве. И ще почнем с направата на челата. Така че следете, ще има какво да се види. Ето да стартирахме. Повече от хубавата конструкция е едината. И това е първата част, после трябва да се монтира, да се построи, защото сега е критик. Вижда се. Майте ще го гледаме. Така, 12 часа е. Първата конструкция успяхме да я вдигнем. Сега фермите се сглобяват тук на земята. Те са от две части. И започваме да вдигаме втората. Там се набиват тръби до всяка една от стъпките по 50 см, два цолови тръби стари, защото там ще заварим, после подравнявайки ги ще заварим, защото това ни гарантира, че оранжерията няма да излети, когато има вятър, защото 100% ще има. И затова стават едни от най-големите аварии при оранжериите, докато когато е така стабилна, нещата са много по-сигурни. Втората оранжерия е готова за малко под 1 час, 57 минути. Остава, разбира се, някои довършителни неща, но с подготовката на втората се справихме много по-добре. Ето тук е Тошко, прави челото. Това е вратата. 2 метра широка, 2,30. Тук ще има една напречна града. Ето тук се вижда как има такъв профил, понеже трябва да разделим това чело на няколко зони. Тук също ще има сега един профил, защото ще стане много голяма площа и ще натиска найлона. А тук ще има само един напречен, ето по този начин. Така. Всъщност и един така, извинявам се. Така челото става много здраво. Нали, Тошко? Да. Ето тук дейностите по допълнителното укрепване. Ето там е базната нивелир. Ето тук заварчика. На всяка една стъпка се забива тръба 2 цола 50 см в земята. Това много усилва здравината на там, където е стъпка, понеже тук се е доста ветровито и пред нас сме го направили така. И тук директно се пренася като готов нивел. А пък и тук ще падна нивелацията, може да видите, понеже става с лазерен нивелир. Ето колко право става, може да се види с профилите, как са наредени. Кеви за окото и ето веднага след това, там където са нивелирани. Как се крие? Терена. Браво! Браво! А ето тук вече готовите. Ето тук пичовете се стараят да имитират ВИК. Един работи, един се прави, че мери и шефа тук началника, той следи зорко. Нали, Сабото? Края на работния ден. Сабото, Тошко, ето Тошко измайстори набързо едно чело. Стана само вратата, за да покажем на момчетата как е. Принципно това трябва да се бояди, защото е необработен профил, но сме сложили ето този профил, който е за найлона, за да могат те после да си го махнат и да си боядисат, да си го върнат след това. Бетонирани са долу двете стъпки, тази и тази, която показват вратата. Казахме, вратата ще бъде 2,30 на
2,30 височина на 2 метра широчина. Ще направим касата. Задължително слагаме диагонали, защото колкото и да е здрава оранжерията, няма ли диагонал, е така като мърдаш, натискаш и цялата оранжерия се клати. Което не е нещо, което искаме. Сега слагат момчетата и от другия край. Ето как с лазерния нивелир нивелираха. Стана просто супер, като всеки път. И съответно много по-здрава заради ето тези тръби, които долу влизат по 50-60 см и държат конструкцията. Последния диагонал. Стефчо, доволен ли си, Стефчо? Доволен, много добра работа пак свършихме днеска. Отметнахме. Чакайте. Най-важното, че се научихме как правилно трябва да започнем да си правим оранжериите, защото аз не е първа. Ще ни предстоят да се надяваме още много. Да. Е важно да започнем с правилен старт. Да, ето днеска колко човека бяхме? 4 човека бяхме тук, които работихме по оранжериите. Петима. Двама, пет. Кой е петя? 2, 4, 5 бе? 1, 2, 3, 2, 5. Да. Да, и двама души ни помагаха да забиват тръбите. Да. Но ето много работа свършихме, направихме едно чело, което е много важно, да могат да го виждат те, когато нас няма как да си го вършат. Цялата нивелация за първи път правиш всичко, нали? Да. Нищо. Ти не си участвал в нашето стопанство в вдигане на този начин? Не, само в засяване, в разсадите съм участвал. Само заедно можем да вървим напред и да черпим опит и така да имаме не еволюция, а революция, защото всеки един може да се опре на опита на следващия. На предния. На предния после ние ще го предадем на Метака. Да, ето, те са следващите в Равадиново. Супер готини хора, така че навсякъде ще има една такава общност от хора, които мислят в тази посока и най-важното действат, а не просто да се приказваме най-различни приказки. Да. Хубаво, лека вечер от нас, ние привършваме и тръгваме всеки по родните си места. Чао! Чао!